И здравейте, потребители от YouTube, аз съм InsideBG или както ми знаете Golden Play. И това е пети епизод от моята проекция FIFA 13 Manager мод с Stoke City. Така имаме Capital One Cup срещу Челси. После за Висшата лига играем отново с Челси. Сега играем с Capital One Cup на Professional. На 5 минути на Станфорд Бридж играем. Така. Добре, нека започваме сега. Никакви промени няма в състава, всичко си от миналият матч. Така, доста съм доволен. Така. Ето ще започва матчът и резултатът е 0-0, като има гол ще няма. И край на първото полувреме, 0-0 е резултата, така добре седим на Станфорд Бридж, т.е. на терена. Така 0-0 за Capital One Cup. Така ето ги и другите резултати за в момента матчовете, които се играят за Capital One Cup. Така, сега и да, но нека видим какво се случи второто по време. Край на матча, много добре се представяме, 0-0 срещу Челси, просто така един много енергичен матч се получава, просто пропуснахме всички положения, които имахме, т.е. 3 положения, но за съжаление късмет ни изневери и не реализирахме и трите положения. Така, има и продължение. И да, това е. Като нека видим какво ще се случи сега в продълженията и дали ще има гол. Така, гледайте се контузии и ще наближи смяна. Виждам, че и Уолтърс е контузен. Делоп и Уолтърс на място на Upson. Така, доста гадни смени, за съжаление. Момент само да видя. Защитник на място на нападател. С какви нападатели разполагаме? Питър Крауч ще трябва да влезне явно в игра. И това са двете смени, които правим. Два контузини играчи. Уолтър се представя много добре до тук, но за съжаление той има контузия, така че не искам да рисковам и за това ще го оставя. Ще го извадя и ще го оставя на скамейката. Така, спорна топка. И край на това трето полувреме. Прибираме се отново 0-0. Така, наявно матчът ми намирисват на Дуспи, но нека видим какво ще се случи сега. И на това второто полувреме май матчът отива към Дуспи, отново 0-0. И Дуспи, да. Сега нека видим какво ще се случи при тези Дуспи. Така, тук сега. И да, тук вкарва, не видях кой, капитанът, Джон Тери мисля, че. Сега, трудна ситуация за нас, нека видя какво ще направи Питър Крауч, не съм много добър на дуспите. И право, така, дуспи не мога да играя, аз някакси не ми се получава трудно, нека видя сега какво ще стане. Тук имаме релиз за топката. И да, 2-0. Така. Така сега нека ви какво ще стане. И да, вкарахме. Много добре тук. Хладнокръвие от страна на нашия играч. Назар за топката. Сега сигурно ще закупя някаква супер топалка, да. Уникална топалка Назар. Назар. Сега нека вие какво ще направи Жирон. Така. И много хубав гол на Жирон. Така. Просто великолепен. Торес. Сега нека видим какво ще стане тук. Гол на Торес. Така, матчът мисля, че ще изпаднем. Сега Дуспа, последната Дуспа.
спасение на Чехи, да, падаме. Много гадно. Тук загубихме, цял матч държахме, но за съжаление ни изневери всичко. Просто нямам никакви думи. Отпаднахме сигурно от Capital One Cup. Ето тук вижте про какво положение пропуснахме само. Че ги спаси, т.е. че ги извади напред. И да, това е. Просто нямам думи. А пък и не знам как се пази с вратаря. Ето вижте тук какъв пропуска и това е. Брегович много ясно, че ще е така играч на матча. И така много гадно паднахме, просто се изложих тотално на тези дуспи. Не знам как се пази с вратаря, но просто с Питър Крауч толкова силно я насочих, че много твърде много задържах тук баровете и малко така гадно. След това е мач срещу Челси отново и срещу Слонзи. Там се надявам вече така да има някакъв прогрес в нашия отбор. И това е. Довиждане. Коментирайте, снимайте и до следващия. Чао!